Предлагам да преминем към темата за очилата. Добре. Твоят бизнес е свързан с очила, така че от теб очакваме няколко полезни съвета да дадеш на нашите зрители с какво трябва да се съобразяват, когато избират очилата за своето лице. Очилата са един аксесуар, който е много видим. Има аксесуари, колани, часовници, обувки. Разбира се, те са също видими, но очилата са изключително така видими на лицето. Много е важна форма на лице. Всеки тук така заглежда за аксесуар се за мода, но исках да кажа, че модерно е това, което ни отива и не винаги, съжаление... Модерното ни отива. Да. Просто, разбира се, голямо значение при очила имат и цветове. Но то е, както и с обувка, и с чанта, и с колан, може да се подбере. И въпреки това има тенденции, нали така? Да, има тенденции. Какви са тенденциите сега? Тази година продължават големи форми, пластика. Тенденции тази година в самите очила са свързани с много активно развитие технологическо на производство, което рече самите материали с стъкла в слънчеви очила или пластмаса в производство. Нека да започнем с тенденциите на очилата с диоптри. Да. Те по-различни ли са от останалите тенденции, като форма на рамката, цвят на рамка? Разбира се, ползва се също по-олекотени материали, като цветове пълна гама, но разбира се стандартни цветове, който може да видиме. Сега нека да видим. Заповядай, Иванина, да пробваш. Да, това първият модел. Това са форма класическа, но цвят модерен, актуален, по-забележителен. Би могло да се съчетава с шалче, с колан, но не винаги едни очила трябва да са подбрани под тоалет. Дори е по-закачливо, ако не са. Рамката има камъни. Да. Камъни продължават, само че размер става по-голям, по-блестящ и по-малко падат, съответно. Добре, има доста въпроси и с формите относно това очилата или лещите са за предпочитане. Всичко зависи от структура на окото, от нервна система на всеки човек, защото окото е един много голям орган, който нерва му приключва в края на главата и разбира се, това може да определи офталмолог, оптик. Смяташ ли, че има нещо вярно в това, че хората, носещи очила, вдъхват повече респект и будят повече уважение, например в ситуация на една бизнес среща? По книги психологически има така написани неща, но не знам доколко всяка бизнес среща трябва да е чак толкова много делова. Бих съветвала така, ако вече преминахме към последни точки на договори, просто да ги свалиме. По такъв начин показваме, че се по-отваряме към предложения като цяло. И сега видяхме едни кафяви очила. Виждаме ги все още с отново камъни по тях. Да, отново камъни. Тук форма е по-голяма. По принцип тази година по-големи форми са по-модерни. Предразполагат по-добро виждане през очила. Тук е метална рамка. Интересно е тук акцент върху дръжка. Удачни ли са слънчевите очила за бизнес среща, ако тя, да кажем, се провежда на открито? Можем ли да си сложим слънчеви очила, тъмни? Както казах, очила са един аксесуар, който показва и личност, така че всичко зависи от личност. Ако това е фешън звезда, кинозвезда, разбира се, са много подходящи и дори задължителни, да се скрие малко и така очите и какво се казва с очите. При политически срещи не се препоръчва слънчеви очила, но това вече е по етикет и мисля, че всеки Защото политиците говорят с очи. Те вече много добре са се усъвършенствали да говорят с очи. Те имат етикет, имат съветници, да, но по принцип не се препоръчва.
Адекватен аксесуар ли е за водещите, например, на предавания? Може ли един водещ да си позволи да сложи очила? Може. Тогава се използва очила. Колко категорично? Може, определено. Разбира се, пак в зависимост от тип на предаване, в зависимост от гости, в зависимост от тема. Винаги може да ги свали, ако му е неудобно. Но като говорим за слънчеви очила, по предпочитание с много светли все пак стъкла. И в никакъв случай стъклата да не са огледални. Просто все пак да виждаме очите на водещ. Специалисти са установили, че жителите на големите градове се обръщат по-често за помощ към офталмолозите и по-често имат влошено зрение. Ти като човек, който е навътре в бизнеса с тези смяташ ли, че има такава статистика наистина? Значи аз като бизнесмен бих могла да го кажа от продажби, дали в по-големи градове са повече или по-малко. Това е свързано с население, с повече движение, с повече делови срещи, но определено при по-натоварващ живот, самото око, което, като вече споменах, края на окото е един много силен и голям нерв, който свършва в края на глава точно тук. И когато нервна система и натоварена много, очите просто се изморяват по-бързо. Така е в 21 век. Все пак всеки офис работи с компютър, без значение дали е било банка, строителна фирма или каквато и да била друга фирма. Статистика показва, че зрението на хората все повече се влошава. Какви мерки можем да вземем обаче, например, срещу компютрите? Какво ще ни кажеш за очила, за компютри съм чувала? Че има ли ефект от тези очила и по някакъв начин предпазват ли очите, когато работим с компютър? Определено от нашият опис в бизнеса има. Разбира се, трябва да има и подходящи подбрани стъкла. След консултация с офталмолог в оптически магазин се определя има ли диоптър или няма диоптър окото, трябва ли с антирефлексно покритие или не трябва, но това трябва задължително да е след консултация с лекар. Как да се застраховаме, че когато избираме очила, било то слънчеви или с диоптър, няма да си купим такива ментета? Цената ли е единствения фактор или има други белези, по които един обикновен човек може да разбере дали очилата, които му предлагат, са добри? Да. Определено цената е един от фактори, един от неща, които трябва да гледаме, но един от основни неща е място, където купуваме. Значи, само качествени очила може да купиме в оптики, където си се след консултация с лекар и съответно оптик. На българския пазар плъзнаха всевъзможни сергии, обаче с очила от по 10 и 20 лева. Има на промоция даже по 5. Има. Опасни ли са за здравето тези очила и за очите? Както казах, цената не винаги определя дали е менте или не. Добре, може ли едни очила, които струват 10 лева, да не бъдат менте и да бъдат с качествено стъкло? Значи, това са вече вътрешни политика на самият магазин, на самата оптика. Разбира се, може да има определен бюджет и определени мерки, примерно да си позволи да продаде на такава цена, но това ще бъде с огромна финансова загуба, но не мога да кажа, че не, защото това вече всеки собственик на оптика си определя. Но оптически магазини са най-сигурно място за купуване на очила. Разбрахте. Чувала съм за най-различни методи, по които можем да се познаем дали очилата имат UV защита. Да. Какви са тези методи? Разкрий ни ги. По принцип, технологически така, че е най-добре в самият магазин да помолим. Имаме специални машини, така те се наричат, те мерят дължина на вълна, която е всъщност нанометър и се определя от над 400 нанометра дали имат UV защита или не. Така че не бих съветвала всеки сам да си мери по някакъв начин, а просто пак да се обърнем към професионалист да ни посъветва. Има ли универсални очила, такива, които да отиват на всички форми лица?
много тежко да се каже универсални. Може да е определена форма, но не винаги форма има чак толкова голямо значение. Цвят, но определено има класически форми, които всяка година са модерни. Добре, ти сега си ни донесла част от колекцията, която предлагате слънчеви очила. Каква е модата в слънчевите очила за тази зима? За тази зима. Както разбрахме. Минахме през полицейските, през маските, през ретрото. Какво да очакваме тази зима? Ами, освен да ги видиме... Искаш ли да ги видиме? Айде да ги видиме. Пробваш да видиме как стоят. Иванина, няма само ти да ги виждаш и ние ще ги видиме. Какви очила ще ми препоръчаш на моето лице, на моята форма на лице? Твоята форма е... И да са модерни, все пак да са за зимата модерни. Може, тези, които си сложила като начало, ти си ги взе. Тези бих ти предпоръчала. Като форма са по-квадратни, по-ръбасти. Едновременно самият материал е прозрачен, който създава още по-величие като форма. И разбира се, цвят тази година, той подхожда на блузка, е много актуален. Преливащи цветове също са... Шарено, лилаво? Ами точно този модел е преливащо от розово и лилаво. Синьо към розово. Синьо към розово и лилаво. Аз го виждам лилаво. Лилаво. В зависимост от слънце, но определено на самите слънчеви очила, като блесне слънце е... Тези много интересни очила. Да, това е една от класически форми, може така да се каже, но тук може да се погледне колко един модерен цвят може да промени класическа форма. Това е класическа форма, тук са добавени едни огледални стъкла, които предразполагат да не се вижда окото, но едновременно може да се позволиме тук стъклата да са по-светли и да не всеки обича все пак много тъмни. Много хубаво се вижда с тях. Аз се замислям на това, което каза за водещите, защото тези светлини много добре са слънчеви. Но не с огледално покритие. Не, все пак трябва... Абсолютно срещу прожектори също са много добри. Не знам дали срещу слънце са окей, но... Да, тук се вижда класическа форма с нов актуален цвят. И това са едни кръгли очила, които... И това... Отново са модерни и с едни страхотни камъни, които мен веднага ме грабват. Да, тези камъни са точно направени по нашия дизайн, защото самата дума квят означава на друг език цвета и в такава форма. Това е също, може да се каже, че е класическа форма. Значи такава форма винаги на тебе ще ти отива. Независимо е модерна или не модерна. Тази година тя е модерна. Добре, аз виждам тук всякакви форми. Все пак не можем ли да отличим нещо, което наистина ще бъде адски модерно? Това е една новост, която не е чак толкова новост. Пак ти спомена полицейски очила, но тук е в технологическо възможно в пластмаса, пак виолетов цвят. Не бих казала, че... Сценаристката ми ме гледа много лошо, защото си ги хареса преди малко. Не без причина ги е харесала. Мисля, че примерно по-младежки стил като визия би подхожда на това, но това е нещо, може да се каже, модерно. По-детско, така ли? Ами по-детско. Да го оставим тогава за сценаристката ми. Добре. Друго, което да ни покажеш, така червени очила. Червени очила. Тук в тези очила, те винаги са модерни, пак да кажа, защото с едно червило или един лак на ногти са винаги подходящи. Мерилин Монро стил. Да, те се водят и ретро очила с специални пластове на пластмаса, слагани. Тук са 3 цвята, може да се каже и да се види, но са изключително хубави. Пак като цветове маринарски, червено с синьо. Добре, Иванина, оставям те да допробваш останалите очила. Разбрахме, че тази година всичко е модерно. Като форми, общо взето, като който цветове, каквото си пожелае. Моята дъщеря, по-разнообразно, толкова по-добре. Моята дъщеря казва, който каквото си пожелае, това да носи, но въпросът е да му отива. Усеща ли се спад